Какво е Святия Дух? Това е Божия Дух, Духът на истинският Господ, животворящият. Самият Дух свидетелства заедно с нашия Дух, че сме Божии чеда. Римляни 8:16. От онзи паметен ден на Петдесятница, преди почти 2000 години, когато Святия Дух се излива върху апостолите, всички християни го получават, като се уповават с вяра на изкупителното дело на Исус Христос. Дарът на Святия Дух има изключително благодатен ефект във всяка област от живота на християнина. Чрез Божия Дух вярващите са засвидетелствани като Божии деца. Имат свободен достъп до Бога в молитва. Способни са да се покланят на Бога в дух и истина. Йоан 4:23-24. Разбират Божието Слово и са насочени към всяка истина. Йоан 16:13. Получават силата да живеят, за да прославят Бога и да принасят плод за Него. Римляни 8:4. Галатяни 5:22. Придобиват и духовни дарове, които са за Божия слава. Назидавани са и са укрепвани. Способни са да прилагат Божието Слово, меча на духа, и да отблъскват атаките на Сатана. Радват се на Божията любов, която се излива в сърцата им в моменти на скръб. Римляни 5:5. Сърцата им са насочени към Христос и Неговото завръщане. Откровение 22:17. По този начин вярващите всекидневно се убеждават, че Христос не ги е оставил тук на земята, като сираци. Йоан от 14 глава, 16 и 18 стих. И аз ще поискам от Отца, и Той ще даде друг утешител, за да пребъдва във вас до века. Духът на истината, когото светът не може да приеме, защото го не вижда, нито го познава. Вие го познавате, защото Той пребъдва във вас и във вас ще бъде. Няма да ви оставя сираци. Ще дойда при вас. Още малко и светът няма вече да ме вижда. А вие ме виждате, понеже аз живея и вие ще живеете.